време чакате? Над 20 минути вече. Знаете ли защо? Ами, доколкото разбрахме, ни казаха, че има технически проблеми, иначе като цяло всичко друго беше окей. Само това е проблема явно. 5 минути, примерно. Знаете ли защо сте опасни? Не. Кой изпълнител чакате най-много да се качи на сцената? Гоцмак, ама не тук. Знам, нямам предпочитание някакво. Да, абсолютно всичко е много добро и мисля точно това говорих с нашия приятел, че всичко е окей, като организация, като презентация, като всичко. И бирата е студент, това е най-важното. И Шон Пол, не знам, писал. Аз главно дойдох за Fatboy Slim вчера и днес го карам по-лежерно. Може би Cypress Hill и Ерика Баду. Ерика Баду. И аз Ерика Баду. От тук до края всички. Последното парти, Cypress Hill, тази вечер ще бъде доста. Вчера беше жестоко, всичките групи бяха страхотни просто. Ерика Баду. И Cypress Hill тази вечер. Шон Пол и Cypress Hill.